Добре дошъл, казвам на спиращия дъха Юлиан Вергов. Какво лошо има в това представяне? Аз не съм спиращия дъха. Мога да ти кажа кой е спиращия дъха. На мен ми спря дъха, като гледах. Знаеш, има едно момче, казва се Ангел Караньотов. На мен ми спря дъха, като го гледах ония ден. Но това са подробности. Как кара мотор този? Спира ми дъха, откакто за първи път го хванах. Бях на 10 години. Той беше толкова голям брат ми. Благодаря след тази да е сервизна и информация да е жив и здрав. Не, това няма нищо общо с теб, просто да. Той ми спря дъха. Нищо. Радвам се да те видя от втория път. Миналия път обявих... Аз като видях, си скъсах панталона. Ето точно тук на стълбите ми се скъса панталон. Обикновено като ме видят ризата си късат, но и панталона. Аз съм доволна, благодаря. Ризата няма да си я скъсва. Да. Следващия път, ако Владо Карамазов може да си скъса ризата... Ей, то Владо Карамазов... Не се ли ожених бе? Какво стана? Между другото, Владо Карамазов... Кажи две добри думи пред него за мен. Жестоки тъпи стикери във Viber. Има някакво комьюнити си направили, не знам какво. Жестоко тъпи стикери. Всички може да си ги сложат да гледат. Това е тотална маймуняда. Това е лъжа. Не, това не е страхотни лъжа. Страхотни са стикерите. Обичам те. Чара да идвам. Брадясах. Страхотни само. Браво, Владо. И любимия ми. Натискам гъста. Извикай Владо Карамазов да дойде ти гостува. Добре, ако искате, пуснете реклами. Заради тебе си. Добре, ако... Благодаря. Не, няма да говорим за Владо, не искам да говоря за Владо. Тъпи са му стикерите, в тъпия вайбър, въобще не искам да говоря. Както и да. Слушам. Благодаря за това ударно начало. След като събудихме операторите, опа, дадоха ти колената. Какво би правил в събота, ако не беше наш ценен, дългочакан гост от втория път, защото предния път не дойде? Какво щеш да правиш в събота, ако не беше тук? На репетиции на представление, какво да правя? То друго няма какво да се прави при мен. Докато не свърши сезона е това. Да, а няма на каравана не ходиш ли вече? Ходя. Но нямам време, не ме пускат. Ето, трябва да се маймуне. А, ето, е тая тъпотия на Владо. Хода на каравана с удоволствие, обаче нямам време. Когато имам време, ходя. Добре, а какво прави дъщеря ти, Алена? Тя стана... Навърши 16 години, имаше зашеметяващ купон. Няма да описвам как мина целият купон. По разкази на запознати, аз не присъствах, до срамяме. Седях половин час и тръгнах. Тя е добро момиче, от което е досрамяло. Шегувам се, разбира се. Не, беше забавно, но все пак тя си има своите връзници, приятели. Какво да прави аз там? Ти как реагираш на нейните приятели, момчета? Никак. Радвам се на всички, които са готини. Имаш един, който беше много тъп, аз и казах да го шкартира и така. Шкартира е много интересен глагол. Чували ли сте го в това предаване? Особено много. Да, във втората му половина и в повторенията по-често го слушаме. Кое е най-странното място, на което си давал интервю? Сега ме застреля. Не помня. Тук? Не, напомням ти в един буклуджийски камион. А, буклуджийския камион. Да, сещам се. Това беше преди 7 години някъде. Ама тогава ми осъществи мечтата, аз още съм ти благодарен за това. За нищо. Да стана буклукчия. Между стари приятели, какво е това? Да, ти си мечтал като дете да станеш буклукчия. Факт. За какво друго мечтаеш като дете? Еми, банални неща. Буклопчия, тираджия, шоколад от Кореком. Това Кореком няма да го разберат днес хората. Младите. Мечтаеш ли за нещо в професионален план? Мечтая да ми се слушат много нови, хубави роли. Мечтая да работя с... Както имах възможността, наскоро изкарахме една премиера Неудачници. И имах възможността да работя с хора, които безкрайно много харесвам, от първия до последния човек. С режисьор Иван Панталеев и там всички колеги от театра, сега да не изброявам. И сега пак започвам да репетирам нова постановка в Народния театър с хора, които безкрайно харесвам. Понеже си скромен, да дам аз подробностите. Ако може, за ролята си в Неудачници, ти получи номинация за главна мъжка роля Аскер. А за новата постановка говоря. Бащата, да, за 60-та годишнина на Владо Пенев, режисьор Диана Добрева. Владо Пенев, тази душица, ще играе главната роля в Бащата. Режисьор Диана Добрева, участват още Радина Кърджилова, Мария Кавърджикова, Теодора Духовникова. И аз, и още един актьор, който още не е ясен. Ох, че е изненадващо. Да, има там една изненадваща схема. Може би да се наложи всеки път да играе различен актьор. Ти? Може би нещо... Не, аз не. Аз ще бъда постоянния глупак. Но новият човек ще бъде някой друг. В едно от последните... Малко объркано. Но пък е интересно. В едно от последните клипчета, което качваш във Фейсбук, сам си задаваш въпроса колко ти е акъла.
Е, колко ти е кола? Опитвам се да го намеря изобщо, дали го има, а не колко е. Колко е от куртоазия. Просто да видим дали въобще го има. Мисля, че много не. Но има някаква част от него, защото все още помня някакви текстове. Все пак нещо има. След рекламите ще те питаме за един друг текст, монолог на Тодор Колев, който ти е любим от дете. Ти се включи в проекта Преоткри класиката. Всички подробности за него след рекламите останете с нас. Разместила ми се фибата. Ужас! Аз през цялото време гледах как ти мърда. О, не! Камера сконцентрира, нищо не може да кажа. Ох! Реклами! Здравейте отново и след рекламите. Наш гост е актьор Юлиан Вергов, звучи пък още по-така, без апломб. Бастуна, кажи, няма да сбъркаш. Не, ти го казваш. Бастуна Юлиан Вергов. Добре. Аз го казвам. Защо се включи в проекта Преоткри класиката? Когато се съгласих и аз задавах този въпрос, викам, що се занимавам с това сега? Какво? Много ми хареса. Първо някакво предизвикателство да направиш такова нещо и много ми хареса идеята по принцип за всяко напомнене на класиката във всичките й форми, по всякакъв вариант, по всякакъв начин. Класиката е нещо, което си остава през годините и винаги трябва да се напомня за велики артисти, не актьори, артисти. Музиканти, художници, певци. Целта на този проект е да се припомнят култови сцени от филми. Не само. От всяка вид творчество да се припомня съответната класика. В областта на музиката, в областта на киното, в областта на изобразителното изкуство, в областта на литературата. Да видим сцената, която ти си избрал. Много любопитно. А вие, гражданин следовател, били ли сте чиновник? На стол. От сутрин до вечер. После грохнал се, прибираш вкъщи и утре пак същото. Всичко от до. От до. Всичко. Улици от до. Хора, време от до. От до. От до. Не дочакваш пенсия. Погребение. Траурен марш. Шопен. На другия ден те забравят. И ако се попиташ миг преди смъртта, как си живял? Не благодаря. Данки Шуин, искам избора да си е мой. На свобода или в затвора. Избора да си е мой. А вие, гражданин следовател, някога били ли сте чиновник? Не, слава Богу. А откъде я взе тази пижама? Несвойствено ти стои някак си. От театъра? В театъра има всичко. А в видеото, в интервюто казваш, че си гледал този филм с приятели. С кои приятели? Познавам. Много приятели съм го гледал и то нееднократно и продължавам да го гледам. Общо ето като се почерпим и си пускаме този филм. Опасен чар. Не само този, много класически български филм. Аз много харесвам българското кино. И отновото, не само класиката, отновото има много филми, които харесвам. Казваш, че сме имали кино на световно ниво, а сега какво е нивото на модерното българско, съвременното българско кино? Мисля, че също е на световно ниво, просто нямаме необходимото лоби, което да ни донесе повече награди и световно признание. Ако имахме такова лоби и инвестираме в такова нещо. Понеже казваш, че бягаш от представата, натрупана през годините за Тодор Колев, представата, която е натрупана и за Раде Маркович в Народния, когато играеш крадеца на Праскови. Каква е представата, която ти искаш да изграждаш? Твоя образ. Моя личен, да. Юлиан Вергов. Да. Не се стрема, напротив, не можеш да се фиксираш в едно, да изграждаш някаква представа. Има хора, които го правят, аз не се вълнувам от това нещо. Искам да кажа, има хора, които са... Целенасочено градят образа. Целенасочено са гангстери, други са целенасочено... Нацупени. Пушачи, да. Лоши момчета, такива работи. Аз не. Един път съм нацупен, един път ми е весел, един път съм с къси гащи, един път съм с санцок, един път съм с костюм, един... Все ми е както дойде. Въобще не се опитам да се съобразявам с някакви. А има ли нещо, което не харесваш себе си? Има много неща, които целия не се харесвам като характер. Има, пък всички те харесват. Шегувам се, не. Има много неща, които не харесвам. Особено като ги видя на екран, направо мога да умра. А един съвсем неделикатен въпрос. Давай, затова сме събрали. Да, добре. Имаш ли шансове за Аскер? Не. Айде. Зарко е много добър. Много. И представлението му е фантастично. Става въпрос за Чам Кория в 199. Да.
А за Оскар? За Оскар, да. За Оскар има шанс. Да, да. Не, аз съм по-добър от Захари, но просто той направи по-хубава роля, по-хубаво представление. Мал шанс. За малко. Mm-hmm. Да. Добре, аз извинявай, ако искаш да свършваме, защото аз имам малко работа по стикерите, дето си ги изтегли. Да, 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 добре, добре. Да. Так, в какъв смисъл да свършваме? Да, да, но понеже любимия ми стикер е натискам гъста, кога ще натискате гъста пак? Да, Вано не натиска гъста, той само на стикери я натиска. Ти му срина, Ксения. Ох, ако бяхме на запис, всичко това ще да бъде изрязано. Благодаря ти много. На добър час с бащата за 60-я юбилей на Владо Пенев. Също така ще си искам палци на 24 май за Аскер. Пък, да. Благодаря ви. Уважаеми зрители, извинявайте, че се видяхме. Не, изчакай само малко да ти изпратя.